Какво правите хора в играта? Както виждате днес правят клип на тая игра, която ще пуснат и сега. Играх я малко, там правих една битка. За какво става въпрос. Сега играх, победих двата големи боса, третия бос го оставих за клипа и за следващите. Сега това ми се повече сила. Един безплатен тест. И какво е в него? Мога 26 лева. И да. Сега да играем. Сега бос батела е. Охо, той е хабитно много демидж. Fuck you. Демидж, fucking. Боговете! Па-па-па! Тра-га-та-та. Еба си, събирам по 1000 демидж. На колко малко кръв бях останал, човек. И победих. Просто са много лесни. Да игра на следващия левел, ще игра само до 7 левел и спирам клипа. Охо, те са някакви големи, които още ме бият. Оле, те са мега силни, човек. Плюс безкрайен живот, плюс всичко. Те принцовете не са силни, те са слаби. Бос бател. Тако бос бател. Много е силен просто, няма да убия. Да. Бил.
тук изпълням всякакви магии вече. Чито магии. Давай, избягай! Хоп, ес. Ще го убия, той няма шанс просто. Боговете! Сега тук аз му правя демидж, ако си мислите, че той ми правя демидж. Бягай! Не, какъв демидж ми иска би, брат. Демидж, да си го заредя. Бягай, бягай! Оф, отървах се, ес. Да, вече го убих, няма смисъл да играя. Бягай! Ес, убих го, човек! Убих го, йом! Умри! Да спаме се на толкова слабо, дайте някой силен да изгубя къде се съживете. И после коската. Влизам в ситито и си слагам каскета, човек. Имам каскетурка. Каскетурка. Имам каскетурка. Каскетурка. Имам каскетурка. Motherfucker, имам каскетурка. Охо, те неща да ги чистя. Не, това не. Не ми се играе срещу никой. После си ги апгрейд. Това ли е бил апгрейда тук? Добре, разбрах кое е бил апгрейда. Разбрах, ето. Това е бил апгрейда. Ето. И вече я апгрейдах. Мога да се бия срещу всеки. Ще го бия. Каква е тази жена? Че е с куч. Две нива останаха. Чакай да отворя теста. Благодаря. Само две нива останаха, хора. Да. И спирам клипчето. Сега тук трябва да пазя този кристал. Защото те не се занимават с мен, занимават се с смотане на кристал. И ако му пикнат демидж до 0, и аз ще умра и всеки ще умре. И не ми остана демидж. Защото те с факъл кучета ме хапят. И пеперуди и пробни. Да ви сера, боговете излезте. Така 20 лева вече станах. Не за какво използвах тази сила, аз тъпли съм, просто съм какъв съм. Просто когато стана лева ми се пълни демича и това вече не ме интересува. Опа, торнадо. Ти ли ми умря, къдеш? Охо, какви са те се, бате? Какви са те, бе? Викам боговете и те да се свършат работата. Ето сега докато го убия. Кой знае колко време ще ми. Кари бе. Това е безкрайно.
Това ръга само това, тъй че на мене и може да прави гейми. Богове! Гратата! О май гад! О май гад! О май гад! О, леле! Нито една прашинка от кока и от нещо друго не остана. Той направо умря. Това ме картите и виждам, че има мъни. Животът е пари. Мъни. Елате, пиленца, приватка, да ми пейте сладка. Къде си батка? Да живеем сладка. И да, сега да ползвам. Принцовете ли? Те са слаби принцовете. Къде си батка? Да живеем сладка. Аз натиснах ауто, Fucking гледай, сега ще ми извиня, това няма мога да се скрия за да ми. Къде си батка? Да живеем сладка. Къде си? Богове! Ветрове! Детелини. Факън босно сраните. Да умреш и да сереш. Какво, защо, пак, как, защо, пак, как бе, ти си разве. Къде си батка, да живеем сладка. Къде си батка, да живеем сладка. Това хабя бързо демичата и че няма смисъл да се тревожа. Сега гледа. Демидж. О, това. Тука, ако не умре човек, той има точно 1000. Аз му взех точно 1700. Игра последен левел за днеска и ще пуснем малко музика от Z-Ghetto, който си стеглих днеска. Къде си батка, да живеем сладка. Къде си батка? Ако тук победя, веднага пускам песен, човек. Не ме интересува. Не ми се вярва, че ще спечеля. Как се телепортнах до там, Къде си батка, да живеем сладка. Къде си батка. Големите рицари са силни, ама не чак толкова колкото мене. Enemy Ingot. 12 човека трябва да убия. Но сте малко, 12 човека. Опа, тук разбутах нещо. Оле, не са били малко 12. Не, те останаха само 6. Даже ви 4, даже само един. Бос Бател! Егач. Това е слаб, аз сега ще го бия пък. Сега тук трябва да седи от средата. Къде си батка? Да живеем сладка. Къде си батка? Вече край. Колко много димица ще ти иска, бя, брат. Няма си представа колко много демидж ще ти иска, бя. Колко много демидж, оле. Аз съм богат и Верони, аз съм богати. Давай, тук ще победя. Не ме интересува, тук побеждавам вече. Даже мога да му направя нокаут, като използвам силата. Къде си батка? Да живеем сладка. Къде са? Искате ли нокаут? Ето.
5. Едно червони му остана даже. И вече пускам песен, не ме интересува какви пакове ще отваря, вече пускам песен, аз съм най-силният човек, брат. Сега вече пускам песен, даже усивам до край. Сега ще пусна най-яката песен на света. Я ела ти пиленца при батко, да ми пейте сладко, сладко. Еби си батко, преди пеем сладко, сладко. Еби си батко, преди пеем сладко, сладко. Еби си батко, преди пеем сладко, сладко. И малко кичик по YouTube. Кичик красавица. 3, 2, 1, breakdown! И сега, скъпи колеги, продължаваме с следващата брикс. Само тарикати, пускай манали, охле, охле. Само тарикати, пускай манали, охле, охле. Алейпа. И моята любима песен, която винаги ще пускам в видеята, които ще правя. Моята песен, моята песен. Goodbye. Goodbye. Това бяха скоро, абонирайте се, оставете по един лайк, пишете коментар и чао!